големия шанс на това село вече, че дойдоха хора като мат, които започнаха да реставрират тези къщи. Селото вече добива смисъл в живота в това. Зато колко да е красиво едно село, когато е мъртво, когато няма хора, няма живот в социален, той е заминало вече. Аз се казвам Милко Бошков. Връзката с селото и специално с тази къща е много лична, защото майка ми е родена в съседната къща, а тази къща, в която в момента вие снимате, е първото обиталище на моя прапрадядо Ботю Катранджиев, които идват от село Катранджиите Дряновско. И това е било някъде между 1879-80 година. Знам, защото намерих ни документи в къщата, че те са строили църква 83-та година. Значи вече са били 83-та година, по-миналия век, вече са били тук в селото. Първо се установяват в този имот. Не съм сигурен те ли са правили къщата. Според мен те се купили, а не се построили. Тук се заселват, тук се раждат техните деца, моите дядовци. И 34-та година единият брат и неговия дядо правят съседната къща, в която се ражда майка ми, което в момента аз. Но това е бил един цял общ имот, нали? Дори аз спомням, като сме играли с моите братовчери тук като хлапета, имаше една така вратичка кумшулък, които минавахме от едната къща в другата. Там, видиш ли, най-вляво, там беше тая вратичка, която от кумшулука от едната в другата врата. Но това пространство... Това пространство много ми е впечатляло като дете. Нали? Къщата беше много красива. Винаги ми е впечатлявало това балконче отпред, което има някаква такава романтика, нещо напомне на Русе, на старите свищовски къщи. Нали? Явно този тип архитектура, което и по-късно, вече 30-те години в селото, за такъв тип селски къщи, но с градско излъчване, нали? Което е различно от, примерно, селските къщи от Балкана, където те идват, нали? От Дряновския Балкан. Има много интересни вградени камъни в доварите с дати. Те са маркирали, ама той е просто красиво изписано. Примерно 13 март 1916. По-нагоре има Еди Койси от село Рития 1885 година. Нали? В самите къщи има много интересни, вече по-късните къщи, много интересни орнаменти. Те са направени от хоросан. Нали? Много красиво, има нещо, някакъв такъв някакво влияние, не знам дали е от ходенето, тук са били градинари и са ходили по Австрия и по Словакия и Чехия, Унгария. Та идеята им е подкрепям с две ръце, което са решили. Много красиво нещо. Радвам се, че са такива ентусиасти. Не Удсток, не е изложба в Тейт Галери. Обаче за това место то добива един друг смисъл, защото оживяват нещата. Каквото мога, с най-голямо удоволствие и аз ще помогна за реализацията на това нещо. Аз съм въодушевен и така възхитен от тяхната идея и от техния ентусиазъм. Обаче само с ентусиазъм това е
първото и за задължителното. Но за да се приведе тези къщи в достоен вид, нали, трябват и средства. Те не могат да го направят сами, но надявам се, че има хора, които ще споделят тази идея за възбръщането на оживяването на българските села и особено тук и да с всеки своите възможности, ако може да помогне, ще бъдем щастливи.